Проблеми с парите. Познато ми е. На всеки от нас му се е случвало да има проблеми с парите. Позната ли ви е ситуацията, в която искате да поговорите за пари с вашите половинка приятели или роднини, но това ги напряга? Някои от хората обаче не обичат да говорят за пари, колкото и странно да е това. Решението на този проблем ще видите днес в очите на мой приятел и колега от Българска образователна кибернетика. За него този проблем е само част от ежедневието. Той обича да говори за пари и не се страхува от това. Днес ще споделим с вас 6 стъпки, които със сигурност ще подобрят вашите лични финанси, но това ще работи само ако те бъдат прилагани стриктно. Плащай първо на себе си, седни и разпиши своята финансова цел веднага. Подсигури семейството си, ако все пак утре те няма. Помисли за децата си 30 години по-рано. Не ги натоварвай, когато остарееш. Направи си стратегия, която да следваш стриктно, за спазването на тези прости, но ефикасни правила ще донесе неимоверно по-добро планиране и управление както на вашите финанси, така и на вашия живот. Нека да започваме. Здравейте, лъвове! Днес отново ми е на гости консултантът от Българска образователна кибернетика Йоан Василев. Здравей, Йоан! Здравей, Цецо! Как си? Брутално добре. Днешната тема ще говорим за финансите и ще поискам от теб малко повече информация за това как хората да стартират, откъде да стартират в процес на подобряване на своите финанси. Какво е да си финансов консултант, ще те попитам, откъде ти изкарват пари, перспективна ли е тази професия, защо ти си решил да се занимаваш това. Все такива интересни неща, така че останете до края, за да видите малко повече от тази професия и за да научите малко повече за това как да управлявате правилно вашите финанси. Представи се за хората, които не са гледали предните предавания. Аз съм част от Българска образователна кибернетика вече от една година. Живея от Нова Загора, 23 години съм и съм доста търпелив човек. Доста търпелив човек, добре. И съм и хейта. Аби да го казваш. Това да го добавя. Може да изрецесирам шипка да се събера, мислите. Давай. Първа купле ще изрецесирам, другия няма. Но по-ученците на шипка. Нека носи ми още срама по челото. Синима от бича, седи от теглото. Нека спомен люти от неда позор, да висне като оба нашия кръгозор. Нека ни отрича историята века, нека е трагично името ни нека. Беласи са стара и нови батак, миналото наше хвърлят своят мрак. Нека да ни сочат с присмехи обидни, щупените окови и издирите стилни. Повратът ни още от хомота стар, нека та свобода да ни бъде дар. Нека, но ние знаем, че в нашото недавно свети нещо ново, има нещо славно, що гордо разтупва нашите гърди, чувства в нас силни, големи плоди, защото там не иде навърх планината, що небето синьо, крепи с рамената. Издига се някой див, чутовен връх, покрит с бели кости и с кървав мъх. На безсмъртен подвиг, паметник огромен, защото в Балкана има един спомен. Има едно име, що вечно живее в нашата история като легенда или герей. Едно име, ново, голямо, антично, като термопили, славно, безгранично, що отговор дава и смила срама. И на клеветата трушава за път. Говорим за финансовите консултанти, да започнем с базовия въпрос. Какво е финансов консултант? Според мен, да бъдеш финансов консултант, от една страна може да кажем, че лесно ако имаш добър образователен продукт, от друга страна може и да бъде много трудно. Защото има някои основни проблеми, които се срещат при работата с хора. Те са, че много трудно човек може да се промени навиците. Ако мога да генерализирам какво означава лично за мен финансов консултант, това е човек, който дава нужната помощ на хората. Посока да управляват добре личните си финанси. И добре визирам да се хванат всички аспекти от финансите, като говорим за застраховане, инвестиции, лични финансови цели, повишаване на личните резултати в сферата, в която се развиваме. Това е за мен финансовия консултант и финансовата работа основно. А каква е основната разлика между финансов консултант и търговец? Търговецът може да бъде търговец каквото си пожелае. Може да продава краставици, домати, коли, перални, печки, къщи, имоти, като цяло изобщо. А финансовия консултант, той може да бъде в определена сфера, може да бъде в посока по-добро управление на лични финанси, може да бъде и в посока по-добро управление на бизнес финанси.
Тоест, а консултантът при нас е и търговец, нали така? Точно така, да. Изкарват ли се достатъчно пари като финансов консултант? Изкарват се, зависи в какъв етап от развитието се. В началото не се изкарва нищо. Няма да се лъжим. Това е абсолютната истина. В началото или нямаш достатъчно увереност, или нямаш достатъчно добре развити навици, или нямаш достатъчно добре... или нямаш достатъчно информация за това как да консултираш правилно хората, или да стигнал до твоя начин, който да помагаш на хората. А би ли ми казал какви са задълженията на един консултант в българска образователна кибернетика? Задълженията са да бъдем до клиента, да му помагаме всички аспекти, в които можем да му помогнем, като съответно не прекаляваме, защото понякога може да излезем извън граници и да си губим времето, да сговорим с някой по 5-6 часа на ден. Или, ай, 5-6 часа са много, но да кажем по час на ден, което изяжда тотално много времето. Да сме по-фокусирани върху това какво искаме да дадем на клиента и да видим дали той в момента има тази нужда. Това смятам, че е нашето задължение като консултанти. Да търсим винаги варианти как да дадем още нищо на клиента, дори да не е свързано с това, което предлагаме. И примерно, явя сме нещо в посока бизнеса, в който иска да се развива, или айде да не говоря само за бизнес, да говорим за сферата, в която иска да се развива даден човек. Примерно дадена книга. Да кажем, човек иска да се развива да бъде менеджер, да управлява по-добре екипите, или пък да работи като HR. Мога да препоръчам книгата на Ласло Бок от Google, която е идеална за хора, които искат да занимават с HR или се занимават с HR, да могат да имат максимално много знания в тази сфера и да бъдат максимално компетентни, да могат да избират най-добрите хора за компаниите, в които работят. И една друга книга бих препоръчал, която също смятам, че ще свърши отлична работа, и тя е Езика на тялото. Защото когато четем Езика на тялото, можем много така лесно да разпознаем дали човек е искрен с нас или просто на бодалка. Която също, тя е полезна също така и за търговията. Но да, бих препоръчал тези две книги. Така ги свързвам с тази работа. Би ли ми казал кой е първият и най-важен навик, с който трябва да започне човек, когато иска да започне развитието си в сферата на финансите? Първият и най-важен навик, с който човек трябва да стартира, е да започне да заделя минимум 10%. 10%, 1, 2, 3, 4, 5, 10 от приходите си. Впоследствие започне да търси варианти как да ги оползотвори и по-конкретно да ги заделя за инвестиране. За дългосрочно инвестиране говорим за 20-30 години. Това е най-важното. Това е най-важното нещо, което... Това звучи като най-богатия човек в Вавилон. Буквално като... Според теб това е най-важният навик, който трябва да имаме. Това да се научим да заделяме част от парите, които печелим. Да, ще кажа защо е най-важният. Защото когато се научим да плащаме първо на себе си, тогава започваме да искаме да се развиваме. Кои са основните проблеми при управлението на личните финанси на хората, които срещаш? Първият проблем е, нямат ясна финансова цел. Трябва човек да има ясно дефинирана цел, примерно искам да изкарвам толкова, и оттам почвам да търся варианти как да достигна тази цел. Както е примера с от София до Варна. Искам да стигна от София до Варна. Добре, как искам да стигна? Пеша, колело, кола, самолет, трактор, каквото искам. Това е един от първите и най-важни проблеми. Вторият е, човек няма добра отчетност или много често има такава, но пък няма ясна представа за какво го прави, то там изхожда, че няма и финансова цел. Защото това е важно. Когато имаме осъзнаването за какво си даваме парите, когато човек има добра отчетност, следи как се движи чисто финансово, не има представа колко пари изкарва, той започва да вижда къде са му и пропуските. Примерно, много често аз обичам да скупвам вредна храна от сорта на чипс и си викам, трябва ми пари за нещо. Трябва ми пари за ремонт. Право на колата. Къде ги взимат тези пари? И отварям си отчетността и гледам, аз съм дал пистолет за вредни храни, викам, костатка. Примерно, пък ми трябва примерно 500 лева за колата. И викам, значи ще спеста от вредна храна, ще дам за това. И пък за нещо друго. Просто това ми е такъв по-пресен пример. Третият проблем на хората, който съм срещнал при управлението на личните финанси, е в посока не мислят как да защитат семейството си. Представи си, ако имаш 3,
Дай да кажем да имаш деца, няма значение колко деца имаш. Имаш 1, 2, 3, 4, 5 деца и те са на възраст, която все още не могат да се издържат. Не могат да изкарат пари. Какво би направил? Ако тебета няма. Те какво биха правили? Майката примерно се е грижала за, през това време се е грижала за тях. Мислила е как да ги осигури, а си тя не може да се справя. Много е важно човек, ако нещо се случи с него и в един миг той така изчезне просто, много е важно той да има сума, която да е подсигурил за семейството си. Защото ако следваме примера, да, ние да мислим за нашето семейство, най-логично би било да помислим как да го подсигурим финансово. И там идват съответните инструменти. И всеки могат да бъдат различни. Може да е животно застраховане, може да е някаква конкретна инвестиция, няма значение. Четвъртият проблем на хората, който съм видял, че това е един от основните проблеми днешно време, то е, че хората не мислят как да се подсигурят старините. Както знаем, има много хора на преклонна възраст, вече могат да работят, нямат и сили, абе, знаете какво е, няма да навлизам в детайли. И живеят супер мезерно, ама супер мезерно, даже нямат и хора, които да ги гледат. Примерно сина на дадения родител е, или дъщерята, няма значение, вече го няма в България или пък работи в някакъв голям град, не може да се прибира, и пък нищо друго се е случило. И тук идва нашия ангажимент, ние да помислим за себе си, как да ни ангажираме нашите деца с нашите нужди, защото според мен човек трябва да мисли за старините си и как да ги подсигури чисто финансово, за да не обременява своите деца и близки. Това е вярно, че е най-правилното нещо. И петият основен проблем е, нямат добре структуриран финансов план. Да, в финансовия план се включват тези неща, като финансова цел, обществена цел и други. Примерно, четност, защита на семейството, защита на здравето, други подобни. И когато човек няма ясна стратегия, примерно както е един дебел човек, той ако няма ясна представа или някаква ясна програма, която да следва или методология, той много ясно, че няма да отслабне, просто ще прави нещо във въздуха и не се следи примерно калориите, не се следи примерно колко време се движи. И там се случва и същото, като нямаш ясна цялостна картина на нещата, как да постигнеш лични цели, както финансови, така и житейски, то много ясно, че няма и да ги постигнеш. Това е което мога да споделя. Благодаря ти. Можеш ли да ми кажеш кои са първите стъпки, които човек трябва да извърви, за да започне да подобрява финансите си? Първото нещо, което ще препоръчам на човек е да си дефинира ясно целта. Ако не знае как, може да го изкоментираме с него индивидуално. Номерът ми е 08-777-99-166, който иска, може да се свържи да го изкоментираме, не ангажиращо, никакъв задължителен характер, просто да видим каква е ситуацията, ако можем нещо да съдействаме. Да, така, да дефинираме финансовата цел и да ако нямаме отчетност, да започнем да справим отчетност или да оптимизираме старата, да си изградим проценти, които да оперираме. Първо, водили сме, но това вече може би в процес на работа човек може да го съзнае колко са му нужни. Лично аз така съм направил. 5 месеца съм се водил отчетност и после съм си направил някаква разбивка колко средно ми трябва като проценти от доходите ми са конкретните разходи или обратната. И съм стигнал до някакви проценти оптимални. Разбира се, те могат да се подобряват с времето. Примерно 5 месеца после като ги следиш, ще видиш. Абе, тук нищо не става. Може да се промени нещо, може да добавим някаква друга графа, няма повече подробности. А какви инструменти за отчетност ползваш? Първо започнах с Moneyfy, не ми хареса. Защо? Много ме дразен. Аз съм хейтър, както казах. Дразен-та? Дразен, ме, нема кефи. Какво ползваш? Ползвам едно приложение, което лично за мен много добре работи. Казва се Money Manager and Expenses. Там мога да се направя акаунти, различни акаунти с различни наименования и така да се разделя процентно. Примерно получавам N на брой пари и си ги разпределям по проценти. И лично това за мен много добре работи. Не харесвам екселски таблици, много са дразнещи. Просто това съм открил като за себе си, като най-оптимален вариант, който препоръчвам и на клиенти и те
са доволни. Някои даже се престрастяват към отчетността, но това е друг въпрос. Готино им е да следят, да знаят. Даже преди, може би, 4-5 месеца с един клиент, като направихме отчетност, той видя как може да спести цели 900 лева и към ти си изби курс, дали, курса на финансова грамотност, защото той дали, клиент на финансова грамотност. Ти имаш ли опит с кредитите? Да, имам опит с кредитите. И по-конкретно взимането на пари на заем. Взимал съм и кредити, и пари на заем. Също това е, бих казал, че е много важно за всеки един човек, за да се развива. Тъй като понякога може да се намерим в ситуация, в която нямаме достатъчно пари. Или пък сме в етап на развитие все още. И просто търсим варианти как да достигнем до нужната информация, за да бъдем максимално добри в това, което правим, или да станем максимално добри в това, което правим. И аз съм видял пътя, че ако взема примерно N на брой пари и ги инвестирам в конкретно образование, то в един етап ще ми даде ползите да бъда по-добър и да предоставя максимално много решения на хората, които, с които работя. Което смятам, че е много ключово при нашата работа. И така съм използвал кредитните потенциали в посока взимане на пари от приятели, познати, колеги, взимане на банкови кредити за различни нужди. Това съм го учил като голям плюс. Той ми е помогнал да работя малко по-здраво. Тоест, да се отказвам, да търся вариант как да се справя с моментната ситуация, дори да не виждам път. Това ми е помагало да се развивам във времето и смятам, че и за напред ще ми помага. Просто го виждам като голям плюс за всеки един човек, който се е сблъскал с такъв пари на заем или кредит, няма значение. Благодаря ти. Малко по-рано ми каза, че си имал клиент, който по време на курс е осъзнал, че може да спестява по 900 лева. В тази връзка искам да те попитам, защо е важно, когато караме курсовете в българска образователна кибернетика, да използваме и консултантите, които всъщност са безплатни за нас, като клиенти. Да, това е много въпрос. Както знаете, в днешно време сме заринати от информация, от различни източници, срещаме много различни насоки, чуем с кое е правилно, кое не е правилно и в някакъв етап просто забравяме какво правим. И идва примерно консултанта, който той се е заложил в графика, че примерно се чуи с нас 4-5 пъти по време на курса, след това се чуи за нещо друго. Чуваме с консултанта и той ни дава някаква насока, която е била в курса и веднага се сещаме, аз това го слушах. Ама то така как ще стане? А той примерно, ако да кажем финансова грамотност, Валери каза, еди как се може да се случи тази ситуация? Примерно, така ще се поставя финансови цели. Иван Борисов каза, еди какво си. Така. И вярно и това, което ти ми каза, също е много полезно. А то също от курса, просто човек не му обърнал внимание в този момент. Е чул някаква друга информация, която в този етап му е била интересна и полезна. Обаче другото някакси е останал някъде в пространството. И по този начин ние, като стоим до клиента, му помагаме едно да освоя по-лесно материята. Ако той иска, разбира се, сега ние не го задължаваме по никаква форма да се образова или да се развива или да прави каквото иде, но той ако иска, ние му помагаме с този тип информация да освоява по-добре или да прави едно обобщение за себе си и по-индивидуално да се подходи към неговата ситуация, защото всеки, както казахме, има индивидуална ситуация, индивидуални цели и е добре да подходим, както казах, индивидуално, извинявам се за тавтологията. Можеш ли да ми кажеш защо човек трябва постоянно да се образова и защо консултантът трябва да се образова постоянно? Тъй като и ти караш почти всички курсове в компанията. Да. По принцип, не знам дали се е случвало да кажем да срещате някой човек, който да има много познания в много различни сфери. Буквално за каквото да го питате, той ви дава веднага решение или ви разказва как е или какво се е станало, как примерно завинтих един рафт и видях, че има проблем с стабилността. Сложих му гъгли вътре, които да го стабилизират. И той дава такава информация, която просто е много и достатъчна. И примерно в един момент, като отидем и да кажем, направим един шкаф,
И го виждаме. И той тук е така, ако трябва да го подсиля, сега ще му сложи един ъгъл. Два, три. И също е човек да се образова. Правилно, не ви ли приятно, примерно, кога срещате такъв човек, който знае повече от вас. И да го питате, ама какво искате да получавате решение веднага. На мен е много гочно. Знам, а ти е гочно ли си това? Зависи от човека обаче. Някои хора не са толкова любопитни, даже някои са дразни, че твърде много говориш, да речем. Да. Така че, може би хората, които имат афинитет към курсовете на българска образователна кибернетика или тия, които четат книги и слушат аудио, подкасти и така нататък, те са хора, които искат да мислят, да учат, да се развиват, да знаят и да могат. Но в същото време със сигурност има и хора, които не искат тия неща. Според мен е строго индивидуално. Mm-hmm. На мен лично ми е приятно да говоря с хора, които знаят в определени области повече от мен. И по този начин, нали, като говориш с хора, които знаят повече от теб, едно, че се надграждаш твоите знания и умения. И другото, което е, имаме по-голяма богата обща култура и ако изпаднем в ситуация, която е много сложна или просто не знам какво да направим, сещам се, имах един приятел, той имаш някаква такава ситуация, чакай да се, може да му се обада или пък мога да помисля как е, ако не сещам, ще му се обада, той ще ми даде насока. И заради това най-добре е човек да има максимално много познание, за да може в максимално много ситуации да реагира максимално добре. А защо хората според теб трябва да имат богата обща култура? За да могат да се справят в повече ситуации и вместо да търсят да гледат все проблема къде е, защото това е много често срещано. Най-вероятно, че си го срещал. Е, ма той днеска деня беше скапан, днеска изгоря монитора, изгоря ни принтера, изгоря ни бушона. Ужасен ден, приключвам, умирам, лягам, приключвам работа, просто не искам се за занимавам. Днешния ден ли говориш? Наистина изгоря монитора и принтера между другото. Да, в същия случай хората казват, еми, какво да е, това е, приключваме и лягаме и умираме. Човек, който има богата обща култура, той вече вижда света с по-богат кръгозор и вместо да гледа само как днеска всичко се проваля, той ще гледа да си изпълни задачите за деня. А как да използвам правилно услугите на един консултант, ако съм клиент на компанията, без значение в коя сфера съм? Да, има някакъв начин, с който да правилно да ги използвам тя услуги? Да, има. Първият начин е постоянно по време на курса, когато човек го гледа, да се записва, което препоръчвам да го записва в документи, за да може да си ги оптимизира максимално добре в различни папки. Примерно, може Google Drive или с Google Docs, някаква комбинация си измисли, да може да се води записки и да се отбелязва въпроси, които може да зададе към консултанта или да уточнят нещо, ако не е ясно. Знаеш, когато има въпроси, значи човек търси решение. Защо търси решение, той рано или късно ще стигне до него. Поне това съм видял при себе си, че когато човек търси, ама не съм търси, не е просто той не става сега. А търси, той рано или късно открива някакво решение, което може да му помогне да се развие. И затова е важно, когато гледаме курсовете, да записваме и да се обръщаме към консултанта за въпроси, да търсим допълнителна информация за други възможности, било то как да се подсигурим старините или пак семейството. Би ли ми казал, защо ти реши да правиш това? Ти си много млад, може да станеш специалист в други сфери, обаче се насочил конкретно към тази дейност, която, доколкото разбрахме от предните гостувания, тя не е толкова лесна, в същото време не е толкова бърз прогреса в нея, отнема време, повечето хора на 20 години биха се отказали на втората седмица или на третата седмица, да. Или на втория ден даже някои, които просто се наспиват, сутринта си казват, то това не стане и се отказват. Нали, каква е твоята идея? Защо си се хванал и вече ти казваш една година, но всъщност е година и половина, буташ тая посока, правиш всичко възможно, работиш всеки ден. Правя всичко това, защото винаги съм мислил по специфичен начин. Винаги съм виждал нещата по свой си начин. Предприемачеството или тази насоченост, която ние основно засягаме в компанията, тя е точно това, човек да мисли по свой начин и да търси решения на различни проблеми, които вижда в обществото. А за мен
една болка в обществото, която съм срещнал, е свързана с недоброто управление на личните финанси и е свързана с това човек да няма ясна цел какво иска да прави в живота си. Защото аз съм минал през това. Минах през етапа, който беше много гаден, според мен. Имам още лоши навици останали от тогава. Трудно се чистят такива навици, определено. Мога да споделя някои от тях, които съм успял що горе да ги чистя. Те са свързани с това да съм забит по цял ден, както е модерно в днешно време в TikTok. Да гледам някакви кратки видеа, които неимоверно скъсяват паметта на човек. Това може би съм успял да го изчистя като вреден навик, което ми е помогнало да се отворя мирогледа и да взема нещата в свои ръце и да започна да търся какво искам да постигна или как да успея да променям живота на хората. Което за мен е много ключово. Може би в предни видеа съм споделял, че преди с дропшипинг имах интерес. Аз въпреки всичко пак търсех вариант да не продавам боклук на човека, а да продам нещо, което наистина да му свърши работа. За жалост не успя да го... Дали за жалост, дали не е за жалост, няма значение. Не успя да открия продукт, който наистина да решава някакъв конкретен проблем на хората, който е съществен за тях и да подобрява живота им. Затова и нямах успех в тази посока. Но ви сега под някаква форма, благодарение на теб и благодарение на като цяло на работа, съместната ми работа с всички от екипа на Бог. Защо визирам теб? Защото ако не беше този канал, аз под никаква форма нямаше да достигна до тези хора, нямаше да достигна до теб, нямаше да достигна до никой. Нямаше да знам другата гледна точка на нещата. Най-много ме заболя един ден, когато гледах един подкаст с Агел и той каза, не можеш да бъдеш онлайн търговец, преди да бъдеш търговец. И аз към бе, давай, са глупости, ще се занимавам с дропшипинг. Само с дропшипинг. Без да стана търговец. И пак го гледах този подкаст, защото аз тогава ги гледах по 4-5 пъти подкастите. И пак това... Бяхме на една поляна, нали? Абе, не знам къде бяхте, ама много ме заболя тогава. За кой подкаст говориш. Да, много се издразних. И той го каза и аз седнах и започна да мисля. Абе, май наистина така. И реших в този момент да се свържа с него и така да започне съвместната работа. И под някаква форма в момента виждам даже как мога да се занимавам с дропшипинг. Но просто в момента не мисля, че съм на такъв етап, който да ми е интересно. По-накъсен етап ще пробвам нещо в тази посока, но за сега е нещо, като ще го ставим на заден план. И тъй като каза за търговците и за продажбите, искам да ти благодаря за гостуването и да кажа на зрителите, ако искате да гледате подкаста за търговците с Йоан, който ние записахме, можете да натиснете ето тук. Благодаря ти. Благодаря ти, Цецо.